Здравейте, ютубъри! Аз съм Нърв и това е един клип, за да ви представя един Майнкрафт сервер, наречен Grand Gaming. Да, сега ще ви покажа спауна. Ето тук виждате, има логото на Grand Gaming. Ето това е спаунът. Сега, да ви разладая злаковете. Warp Arts. Значи, на Warp Arts има различни пиксел артове. Не. Да, извън сам бяха. Не, това не е. Да, ето тук има някакво... Какво е това? Някаква котка. И тук мисля, че всеки може да строи такива работи. Ето виждате този крипър, доста ме кефи. Тиквата. Да преминем към следващия Warp. Warp Enchant, няма да го показвам, няма обикновен Enchant. Warp Event. Извинете. Ето тук се провеждат евентите на сървъра. Ето в тази зона, това е Warp Event. Следващия Warp Food е унези спаунъри деца в началото. Warp Info. Ето това е тук информацията. Резиденците с размер макс 1000 и 1000, така. Грифа е забранен. Репер има. Тук не спамете. Без хакове, без читове. Ето тук са SMS-овите. Значи SMS Owner. Абсолютно всякакви права. Цената му е 4,80. SMS Mod Модератор. Има банки, геймот 1, геймот 0, Fly, мисля, че 2,40 и админ, който има право само геймот 1, геймот 0 е 1,20. Така. Следващия Warp е Warp Jail е обикновен затвор. Warp Portals. Warp Portals. Тук е End и Nether. Warp Jail Portals. Warp PvP. Тук е PvP зоната. Другаде никъде нямате право да се биете, само тук. Само че да няма някой да ме килне. Следващия Warp Ranks. Бързо. Да, спасих се. Ранкове, които може да спечелите. Ютубър, заснимате 5 клипа в сървъра и ранка е ваш. World направете 500 кила и ранка е ваш. Гангстер, направете 200 кила и ранкът е ваш. Хелпър, помагайте на играчите и ранкът е ваш. Тук има Хелпър, виждате какви команди има. Има право на Core Protect, Mood, Kill, Jail, Fly. Ютубър има Repair, Feed, Fly. Лорда има Fly, Repair, Feed, Smite и Firework. Гангстера има Feed и Repair само. Така, преминем към следващия Warp. Warp Shop. Ето това е шопът, в който може да се закупите различни айтеми. Да. Тук има Golden
Legendary. Първи се печелят с командата Sell Hand. Така, извинете за съжаление. Следващия LARP SMS. SMS. Тук са всичките... да, аз го показах и за това са всичките, които може да се закупите с SMS. LARP Survival. LARP Survival мисля, че да спална ви подкашени. Да, ето тук. И така, сега да покажа моят Home. Home Sweet Home. Да, ето го, само че все още не съм го завършил. Аз мисля да заснявам 5 епизода в сервера и да стана едно ранг такова ютубър. Така, я ви кажете за да опа на YouTube. Явно никой няма да каже. Да, ето SMS Owner казва. И да, това е като цяло сервера. Влизайте, забавлявайте се и довиждане.